За мен борбата е някакъв процес. Бориш се със себе си. Борбата трябва да е този процес, с който да оцелея. Да се преборя с всичко, което ми се случва. Много трудности, които ти се случват и ти да ги управляваш. През 2014 година успях да изкатера 3-8 за 72 дена. В 2016 година повторих тичането върхове. Ай. Няма случайен връх. В големите върхове там не мога да ти се получи да отидеш, без да си изкатерил тия десетките малки връхчета.